Аз съм ги проверил, само номерата искам да видя. Аз точно е. Малко съм дошло, не е какво приема, не е какво. Пише кой номер само? Първи ще пише младши. Станислав, Ивайло, 25. Николай Колев, 30. Мирослав Косев, 14. Венцислав Ничев, 10. Москов, Красимир Павлов, Смирен, 16. 18. Макинити, Николай. Първи си. Таню, 2 листа. Кръшко Жеков, 3. Мирослав, да, 10. Атанас Геренов, 5. Атанас Кимов, Стойчо Стойчев, 8. Спян, 7. Станислав Троев, 9. Николай Кралев, 18. Тодор Зафиров, 15. Благодаря. Доктора чакай. Тук е доктора. Явно така ли ще караме? Доктора сега се заградил с 2 поли от двете страни. Доктора ряза. Аре, бъде доктор, бе. Аре, мина времето. Може ли с трактора да случи? 15 минути мина къде, бъде? Ще са минали горите, не? Момчета, играем обратно на улицария това матч. Обратно на улицария играем. Бат Корова, замръзнеш, бе? Дежу, бе. Айде, какво да спят? Това е възрастта, така че... Айде, давай, давай. Температурата му е Не трябва доктор, не трябва доктор, ето. Аз и с треньора техния, новия треньор, те са хубаво на чикото. Запознайте се. Айде, да почне, не трябва доктор. Чакай, малко е запознание нас. Че ни запознаваме. Доктора чува. Какво чака тогава? Хайде, ти ще мръкне, хайде. Комата на разговор. Голе, Костя, голе. Ето го, що пеканя? Няма как. Как е? Тръгвам, нали ще ме изпратиш?